Имахме една чудесна събота. Брат Кръстю ви каза най-важните истини за живота. Така че внимавайте. Заедно с многото борби в нашия живот, мили братя и сестри и приятели, тече и онази борба, която е наречена велика борба между силите на доброто и злото. За всеки човек, за всяко сърце, за всеки ум, за всеки човешки копнеж дори. Кой ще ни притежава? В чия сила най-накрая ще се отзовем, ще се предадем, на кого ще се доверим? Историята на нашето спасение е свързана с онзи велик момент, когато пред Бога се е изправило същество, любимо на всички, превъзходно в красота, в сила, в мъдрост, и е оспорило Божия закон. Люцифер оспори правдата и добротата на Божия закон. От тогава насетне много хора са били отблъснати от представата за Божия закон. От представата, която хората, пазещи закона, са нарисували в тяхното съзнание със своите думи и поведения. За съжаление, законът е станал повод да бъде убит самия Исус, защото в този свят може човек да избере да гледа към Божия закон по начин, който Бог никога не е имал в предвид човек да възприема Божия закон, 10 Божии заповеди. Какво би станало с един брак, ако от него изчезнат интимните взаимоотношения, любовта, приятелството, желанието един за друг и всичко се промени в забрани и задължения? Какво би се случило с такъв брак? Дали ще има повече нещо възвишено, нещо хубаво, нещо ценно? С две думи, човек може да избира да погледне към закона по единствено правилния начин. Закона. Това е пътя, по който моя Бог ме съветва, че трябва да ходя. Това е Божието пожелание към мен. Това са Божиите съвети за мен. Това в никакъв случай не е нещо задължително или някаква забрана. Това не е иго на този, който току-що ме е освободил, за да ме натовари за цял живот с някакво бреме, за да ме пороби под този закон. Това е свобода, която ми донася все повече и повече свобода. Божия закон е покана към всеки човек да стане зрял в избора си, да употребява своята свобода. Ако на 10 Божии заповеди обаче се погледне от ъгъла на задължението, на забраните, тогава ние ще бъдем безкрайно объркани в своята вяра спрямо Христос. Аз тогава не разбирам Христос. Не разбирам защо Той постъпва така, например, с жената, хваната в прелюбодейство. Помните ли случай? Йоан 8 глава, 11 стих. Нека да го прочетем. И така, събитията са докладвани, довеждат при него жена, заловена в прелюбодейството. Слагат я, буквално я блъсват на земята пред него. Исус успява да парира някакси тяхните нападки, защото знае, че случаят въобще не е такъв. И най-накрая, когато остава насаме с нея и казва: жено, къде са онези? Никой ли не те осъди? И тя отговори: никой, Господи. В онова време тази думичка Господи е имала значението на Господине. Исус каза: и аз не те осъждам, иди си, от сега нататък не съгрешавай вече. Ако съчетаем този текст с посланието към галатяните и там 3 глава, 11 до 14 стих, мисля, че картината ще ни бъде ясна.
А че никой не се оправдава пред Бога чрез закона, е явно от това, че праведният чрез вяра ще живее. Блъскат жената пред него и казват: Господи, тази е грешница. В закона пише такава да бъде убита с камъни. Добре, казва Исус, но вие четете по много странен начин закона. Това, което пише там, не е някакво задължение, което трябва да изпълните, а е опция, крайна мярка. Когато нищо друго не помага на едно общество, на една личност, това съм го предвидил, че може да стои там. Но това не е оригиналната същност на закона, защото кой от вас е безгрешен и не заслужава да бъде блъснат тук на паважа пред мен, понеже всички се грешиха? Всички ли трябва да бъдат убити с камъни? Вярвате ли го още това? Който от вас е безгрешен, нека пръв хвърли камък. Ситуацията стана лоша. Че кой е безгрешен? И като пускаха камъните един по един, се разотидоха. Разбирате ли как Исус започна да възкресява оригиналното разбиране за закона? Ей, хора, това не съм ви го дал, за да извинявате липсата на взаимоотношение, на любов помежду си. Това не съм ви го дал, за да се извините с някаква голяма религиозна набожност повече от другите и да им въздадете някакъв вид наказание или правда. Законът е даден, за да ни доведе при Христос, ще каже Павел. Защото чрез закон е явно, че няма никой да бъде оправдан. Защото праведният ще живее чрез вяра, а законът не действа чрез вяра. За съжаление, в извратеното човешко мислене, в юдейското мислене по времето на Исус, в мисленето на някои вярващи, законът е анулирал вярата им. Вярата, че си спасен даром, по благодат, в Христа, за което говорихме, в Него. Законът не действа чрез вяра, но казва: който върши това, което заповядва закона, ще живее чрез него. Христос ни изкупи от проклятието на закона, като стана проклет за нас, защото е писано: проклет всеки, който виси на дърво. Така че благословението, дадено на Авраам, да дойде чрез Христос Исус върху езичниците, за да приемем обещания дух чрез вяра. Защо казва Павел тези думи? Христос дойде да ни даде свобода. Христос дойде да ни научи, че закона не е донесъл някакво проклетие, макар че така се е извратило човешкото мислене, че е виждало в закона най-страшните му, най-тъмните му части, ъгъл, от който Бог никога не би искал да го поглеждаме, като забрана и задължение, без дори да можеш да оспориш тези неща. Така както Люцифер ги е рисувал в нашето съзнание човешко с хилядолетие. Но дори и така да е, казва Павел, Христос дойде да те освободи от проклятието на закона. Стига, не дей мисли за закона по един подобен начин. Мисли за благословенията, които дойдаха на теб чрез Христа. Исус каза на жената: иди си, от сега не съгрешавай вече, за да не те сполети нещо по-лошо. Ето това уловете в думите на Исус, че оригиналният му замисъл, когато е давал 10 Божии заповеди. С две думи. Когато ти ще дойдеш при мен, ще получиш пълното ми и цялостно прощение, приемане и свобода в Христа, ти ще станеш ново създание и аз ще ти възстановя мира, ще ти възстановя живота, ще ти възстановя вечността. От този момент нататък, когато ти свободен, ще имаш възможност да поемеш и да упражняваш своята свобода, да поемеш своя път. Спомни си, че аз, твоя Бог, не желая да го правиш това предишното и се надявам в крайна сметка
че ти няма да го правиш. Разбирате ли? Съвсем приятелската, пожелателната, съветващата ни за добро функция на закона. Той така е изразен. Той не е изразен с думите няма да крадеш, няма да прелюбодействаш. Ти не ще крадеш, ти не ще прелюбодействаш, понеже ме обичаш, понеже знаеш как съм умрял за теб и какво съм сторил, понеже знаеш как в мен имаш нов живот. В теб няма да живее този импулс. Надявам се, че няма да му даваш място. И в крайна сметка, там някога, един ден, когато достатъчно добре упражняваш своята свобода и си зрял в нея, ти няма да го искаш това. Ти не ще крадеш, ти не ще прелюбодействаш, ти не ще мразиш. Задължение. Законът не е даден да ни заплашва, да ни забранява. Бог не е диктатор, който в притчата за блудния син на Тири, върналия се син в обора, за да чисти там безропотно по задължение на животните турта. Бог е, който ни прегръща, възстановява, слага нови дрехи, облича с царски дрехи и казва: този мой син бе мъртъв и оживя, изгубен бе и се намери. Признайте си, че е много трудно да гледаме на закона по този начин. Признайте си, че цялото ни заобикалящо християнство или отхвърля закона, защото щом като сме спасени по благодат, защо ни е тогава? Какъвто и да е закон, и отхвърля лековерно, лекомислено Божиите мъдри съвети за живота на спасение вече човек. Или пък сме заобиколени от хора, които приемат Божия закон като нещо задължително, като нещо ограничаващо, а не като нещо, което ще донася все повече и повече свобода в стъпките на живота ни. Осъждението над законничеството е толкова универсално, толкова много хора е отблъснало законничеството, погрешното мислене, какво иска закона и оттам Бог, че толкова много хора, които са можели да бъдат християни през годините, през вековете, са избрали да не вярват нито в закона, нито в Бога, наблюдавайки делата и последиците на законничеството. Вярвате ли го това? Да. Мили братя и сестри, какво представлява законничеството? Поведение тясно центрирано върху закона. Като че ли това е всичко, последната мярка, целта на живота. Едно приложение на нормите в ситуации, в които се иска сърце, иска се душа, иска се любов, иска се отношение. Ма приложил мерката на закона. Но той закона нямал предвид това. Той не е за бездушни същества и роботи, написана механична инструкция от безмозъчни същества да го следват. Законът е написан съвсем друга идея. А това, което е предвидено да бъде убита прелюбодейцата с камъни, е последната от всички възможни опции, които закона дава за доброто на едно общество, което е водено в случая от Божието провидение и десница. Законничеството е едно приложение на нормите в ситуации, в които се иска сърце, иска се любов. Поведение, което поставя и търси закона над всяко друго нещо. Да ви прочета, или по-скоро да ви върна към познатата история в Лука 10 глава. Добрия самарянин. Нали помните историята? За да пестим време, няма да чета всички текстове. Помните ли кой попита Исус какво да направи всъщност? Беше законник, този, който го изпита. И ето някой законник се изправи и го изпитваше, като каза: учителю, какво да направя, за да наследя вечен живот? Но той каза: какво е писано в закона, как четеш?
А той отговори: да възлюбиш Господа твоя Бог. Ето същността на закона. Се научиш да любиш, да имаш сърце. С цялото си сърце, с цялата си душа и всичката си сила и всичкия си ум и ближния си като себе си. Исус му каза: правилно отговори, това прави и ще живееш. Хванал си нещата. Закона това иска да ви внуши, това да ви даде, а не това, което вие виждате: забрани, задължение, заплахи. Става грозен живота, страшен. Представете си един мъж след 50 години със своята жена да е изградил в нея алгоритъм да му се подчинява на всички желания безпрекословно, но вече без да се обичат. Тя е слугинята, тя е по задължение всичко, но кой говори за любов? Би било ад, би било ужасно. И сега тук човекът в желанието си да не признае това, което току-що преди малко Исус му каза, се изхитрува и каза: добре, да обичам ближния, ама кой ми е ближен? Тие ли ми са ближни? Кой ми е ближен? И тогава Исус разказа за добрия самарянин. Исус не ни разказва и притчата не ни дава отговор защо левитина, защо свещеника не са помогнали на ранения човек. Как мислите, какви са възможностите за възможен отговор? Защо не са му помогнали? Значи те са се оправдали с религиозни задължения. Съгласни ли сте? Те просто бързаха. Оправдаха се, че имат по-важна работа за Бога. Ето, че човек може да извини некоректното си поведение чрез служба за Бога. Тези хора се мислят за много по-религиозни от другите. Бързам, посветил съм се, отивам на църква. Не мога да се занимавам сега с това. Има едно голямо объркване в хората, които по този начин възприемат служенето на Бога и закона. Човек, попаднал във властта на закони и на законничеството, бърка спасението. Вместо спасение по благодат, даром, като велик щедър дар, приемащо се чрез вяра в Христа, в Него. Вместо това, законничеството вярва, че спасението е чрез религиозно усърдие. Спасение чрез дела. Религиозно усърдие. Знаете ли, много трудно е да си усърден в нещо и да не го изтъкнеш това като кос пред другите. Много е трудно да изметеш, да измиеш, да почистиш цялата къща и да не го натякваш това на децата си или на мъжа си. Почти е невъзможно. Защо си се трудил толкова да му се не види, нали? Но така е в религията. И за съжаление бих ви казал от моя кратък опит на проповедник, законничеството е страшно заразително. По-заразително е, за съжаление, от добрия дух на вяра в Исус, който дава светлина, който дава свобода, широта, красота и отношение, изпълнени с приятелство. Защото естеството ни е по-склонно към по-ниско духовно състояние, това на законничеството. То може да се превърне в патология както за отделна личност, така и за цели общности. Проблема не е в съблюдаването на закона, на което тези хора се опират, а проблемът почива по-скоро в неразбирането по въпроса за Божията благодат. Кое е по благодат, ако се оправдаваме чрез закон? Кажете ми това. Ако сиренето е с пари, кое е по благодат тогава? Ако спасението е чрез религиозно усърдие, на какво да се порадвам? Освен ако съм преусърден, изпреварвайки мнозина други
Та дано ги бие по точки, дано ми пишат тройка по милост. Това са абсурдности в религията. В очите на един законник Исус Христос не може да бъде и Месия. Защо? Защото Исус прощава греха на една блудница, сякаш ей така, с лека ръка. В очите на законника, който се е въздържал от блудство или прелюбодейство, или поне външно се е въздържал да не го виждат, не може Исус да прощава нещо противно на закона. За да прощава, значи го одобрява. За да го одобрява, значи не е Месия. Разбирате ли? В ума му няма място на човек, който така мисли за благодат. Няма благодат, човече. Всичко е, ти трябва да го изработиш, ти трябва да го направиш, ти трябва да го заслужиш. И твоето усърдие е похвално, казвали те. Наградата е според делата ти и усърдието ти. А Исус яде и пие с грешниците и на всичкото отгоре им раздава безплатно прощение. Какъв Месия е това? Може ли това да е Месия? Един Месия не би трябвало да е с грешниците на първо място. Той трябва да е там, в храма, където се учи от святите книги. В ума на законника няма идеята за Божията благодат. Той първо никога не е повярвал. Никога не е разбрал, никога не е живял тази идея. Никога не е приемал и за това не може да я допусне, да я оцени. Законничеството намира добра почва там, където не се разбира добре идеята за Божията благодат. Не се вярва в Бога по начина, по който говорихме на Господната вечеря, в Христа, в Него. Всичко, което е сторил Адам, си го сторил и ти. Но сега идва по-голяма истина, че чрез вяра можеш да се довериш, че всичко, което го е сторил Исус, си го сторил и ти в Него. Слава на Бога! Искам да ви кажа нещо тъжно, но реално. Църквата на адвентистите от седмия ден е идеално място за виреенето на законничество. Знаете ли защо? Не би трябвало да е така. Не би трябвало да е така, но е идеално място, защото тук се почита закона. Тук нямаме неуважение към закона. Тук той не е отхвърлен с такава лека ръка, както в евангелски петдесятни и други общества. Тук закона се чува от амвона, чете се, мисли се. Закона има своето почетно място в нашето богослужение. Но, ако се изтърве идеята за Божията благодат, църквата става много удобно място за виреенето на законничеството. Лошото е, че от тази болест много трудно човеците се излекуват. Защото никой не се приема като законник. А всъщност всички някога сме действали точно по този начин. Законника се възприема като един искрен, ревностен, много набожен човек, за разлика от несериозните край него, практикуваш последователно своята религия християнин. В неговите очи винаги другия е законник, но той не е. Той е прав. Другите са недостатъчни. В очите на законника има малцина одобрени или няма одобрение. Те другите не са достатъчни в религиозното си усърдие, в поведението си, във всичко, което са пред Бога. Наистина, за съжаление, заразително е и трудно се лекува. Трудно е лечението на това състояние. Кои фактори подпомагат такова мислене? На първо място рутината. Когато с годините даден човек или дадена група от хора в дадена църква
не си дават сметка защо вече правят нещата, които ги правят. В София се сблъсках следния проблем. Църквата порасна. Стана от 400 души, 650 и предложихме да се разделим на 2 смени, защото залата запълвахме по 70 стола допълнително, не можеше да се диша. И сега възникна проблем. Ако сме на 2 смени в една и съща сграда, трябва да започнем половин час по-рано. Ау, какъв проблем беше това за хора, които от 50 години бяха свикнали в 9 часа сутринта да започне богослужението. И аз казах, добре, дайте ми библейско основание. Къде пише, че в 9 часа в събота трябва да започне богослужението? Ама брат, цяла България ще се изправят в 9 часа, ще се отправят молитви. Ние какво, на по-святи ли ще се правим? Не става дума за това, казвам. Въпросът е да не стане късно за тези от втора смяна, да не е прекалено рано за вас. Въпрос за половин час. Нямате си представа колко пъти сме го връщали за дебати. Този така свят въпрос. Предполагам, че вие сте имали своите опитности с песните. Среда на богослужението видях, че лесно го променихме, защото тук няма тук няма насложено мнение по този въпрос, в погрешна посока. Поне така мисля. Когато хората започнат да правят механично нещата, става дума вече за религиозна традиция, обичаи, форма, но едва ли и за съдържание след дълго време. Когато нещо в църквата се промени, нещо от формата се промени, в очите на законника се разваля и тогава църковната дисциплина се е срутила. Това вече е анархия, безредие. Истина е, че човек не обича да се променят нещата, с които е свикнал, в които се чувства лидер, пример, с които се е сраснал. И е много трудно, повярвайте, да се води диалог с хора, които са законници. Как Исус водеше диалог с тях? Много трудно, нали? Защото в очите на законника е по-добре да има 5 селектирани християнина, дошли на времена църква и изпяли абсолютно вярно песните, отколкото да дойдат много хора и то да дойдат един 5 минути закъснял, друг 10 минути, друг 15 минути или пък вземалче дошъл по дънки на църква. Ужас, нали? Сега не ме разбирайте погрешно. Църквата е призована и да култивира, да възпитава. Хубаво е да научим младите да идват на време. И аз обичам да дойда на време. Като закъснеем и отвътре ми тъка. Хубаво е да идваме на църква с любов към Бога и да го покажем и с външния си вид. Но не е добро това да го издигнем като святост. Като последното, към което се стремим. Като формата, без която няма благодат. Това са неправилни разбиране за нещата. Второто нещо, което много силно фактор помага на законничеството, е религиозното усърдие и старание. Понякога може да се получи църква в църквата, група, която се изживява като будната съвест на църквата. Те са онези, които са били най-активни, те са онези, които са били стожерите на делото, те са пазачите на църквата, те са църквата, останалите новите езичници са им дошли да им развалят реда и дисциплината. Как са посмяли изобщо? Но това са много далеч от духа на Исус, който е дал живота си да бъде спасен всеки човек, всеки грешник, всеки ужасен грешник, като мен, като
нас, като всеки един от нас. В юдейското мислене се развива, за съжаление, теологията, че спазвай закона и ще живееш. Щом закона го казва, това е всичко за теб. Това е последното. И Павел сравнява законничеството, това погрешно, това изнасилено тълкование на закона, погрешно, неправилно, без да се вниква в Божията любов, тълкование на закона, като Исмаил, като един, който се роди по плът. Галатяни 4 глава 19 стих. Дечица мои, за които съм пак в родилни болки, докато се изобрази Христос във вас. Сега разбирате ли какво им говори Павел? Христос във вас, вие в Него, Той във вас. Пак съм в родилни болки да ви доведа до тази вяра, да ви родя за вечния живот. Защо? Кое е пречило на църквата? Дошли хора и ги учили, че трябва да се обрязват. И ако не се обрежеш, край, няма спасение. Това е норматива, братко. Искаш, не искаш, нормата е това. Задължително е. И хората казали, ама наистина ли? Пише ли го? Да, добре. И писали писмо, Павле, тук идват хора, вярват в Исус, обаче не задължавате да се обрязваме. И Павел настръхва. Кажете ми вие, които желаете да бъдете под закон, т.е. по този начин да се оправдавате, по този начин да гледате на закона. Не, че Бог е искал така да служи закона за тези цели, но така е бил употребяван. Кажете ми вие, които желаете да бъдете под закон, не чувате ли какво казва закона? Защото е писано, че Авраам имаше двама сина, един от слугинята и един от свободната. Но този, който беше от слугинята, се роди по плът, а онзи, който беше от свободната, по обещание. И това е иносказание, защото тези жени представляват два завета. Единият от Синайската планина, който ражда деца за робство, и това е Агар, а тази Агар представлява планината Синай в Арабия и съответства на днешния Иерусалим, земния Иерусалим, защото тя е в робство с децата си, за съжаление добавям от себе си. А горният Иерусалим е свободен, който е майка на всички, защото е писано: весели се неплодна, която не раждаш, възкликни и извикай ти, която не си била в родилни болки, защото повече са децата на самотната, отколкото децата на омъжената. А ние, братя, като Исак, сме чеда на обещание. По същата логика сме Божии чеда, по същото обещание, чрез вяра, което баща ни Авраам възприе и влезе при Сара. Но както тогава родените по плът, роденият по плът гонеше родения по дух, така е и сега. Така е и до днес. Има великата борба е и в отношението и начинът на възприемане на Божия закон. Бог казва: внимавай, можеш да злоупотребиш с начина, по който мислиш защо съм дал закона и какво искам чрез закона. И ако не възприемем правилната идея, Сатана може да ни превърне в законници. Законничеството винаги се проявява, когато се забрави за корена на нашата вяра, когато смесим вторичното с първичното. Обикновено законничеството няма никаква библейска аргументация, но една традиция, форма, която е обявена за свята. Аз не искам да съдя никой човек. Аз искам да ги разбера и да им помогна. Искам и на себе си да помогна да не бъда такъв. И вярвам, че има едно разстройство в възприемането на спасението по благодат чрез вяра в Христос. Хората, които не успяват да разберат този въпрос, а почитат закона, всъщност могат да стигнат до законничество. Когато имаме законничество в църквата, ми е направило впечатление следното нещо. Децата и младите винаги са проблем за такава църква.
Правило ли ви е впечатление? Ако някъде има законнически дух, децата и младите винаги са проблем за такава църква. Защо? Знаете ли, не можеш да излъжеш едно детенце, защото то си обича и усеща. Даже казват малките дечица, ангелите им говорили. Ние питахме Преслава, когато беше малка, втори номер какво ще бъде? Момиченце или момченце? Момченце. Някои специалисти по детска психология казват, че те знаят. Стари хора казват, че ангелите се навеждали на тях докато спят. Децата по дух усещат кой ги обича. И те знаят, че законниците не ги обичат. И родение по плът гони родение по дух, казва Словото. Понякога църквата размишлява, че е по-добре за нея. Но, мили брати и сестри, етиката, която Христос донесе, е, че първо виж кое е по-добре за другия. По-добре ли е децата да не са в църквата, защото е много шумно или са дошли по дънки, отколкото децата да са тук, въпреки че са по дънки и въпреки че от време на време шумят. Аз вярвам, че мястото им е тук на нашите деца, защото къде да бъдат, на кое е по-добро място да ги изпратя с радост и да каже, идете там, ние тук малко по задължение ще свършим някои неща, ма то не е кой знае колко пък, няма да загубите. Я по-добре на нас да си ни е тихичко, я идете някъде друга да изграда, ето и парички. Не вярвам в това мислене. Обикновено законничеството придружава един сериозен духовен проблем, понеже религиозните норми никога Бог не ги е замислял да са всичкото. Крайната цел на духовния живот, нито са най-важното. Никога нищо не може да ни извини от една липса на отношение на любов. Никога и нищо. Дори да изповядваме най-святата религия. Никога нищо не може да ни освободи ние да упражняваме нашата вяра в Христос и спасението по благодат. Дори самите Божии заповеди би трябвало да се прилагат с дух, с любов. Вяра, която действа с любов, а не механично. Механична целувка ползва ли ви? Ако някой е добър инженер и конструира едно роботче и то става сутрин, мига с очичките и казва, обичаш ли ме, мамо? Искаш ли да те целуна? И ти топиш от щастие, защото твоето дете от плът и кръв пък не се сеща даже за това. Стилът на вярващият и живота му често е заплашван от законничество. Колкото някой иска да бъде по-верен, по-съвършен, по-свят, по-усърден, за съжаление риска от законничество се увеличава. Нужно е вяра, нужно е никога да не изтървеш изпред поглед центъра на твоята вяра. Исус Христос, ти в Христа, Той в теб, спасение по благодат, за да е висок духа и религиозното усърдие да не стане спасение по дела. Кой е центъра на един духовен живот? Кое е най-важното в поведението на духовния човек? Някой ще каже любовта. Исус казваше да бъде твоята воля, а не моята воля. Когато извършваме нещо, би трябвало да се водим от този мотив на любовта. Какво Бог ме е съветвал? Какво Бог предпочита? Какво Той би предпочел? Исус ни помага да търсим приоритетите. Ако там в храма казва, отидеш на време, точно в 9 часа, и точно да запееш по съвършен начин с
съвършенно изгладения си от химическо чистене костюм и лъснати обувки, в съвършенна благоговейност се сетиш, че брат ти има нещо против тебе, на 15 км е там от Варна, Исус казва: хвани си новите лачени обуща, чантата, перфектно изгладения си костюм, иди и намери брат си, помири се с него, па тогава ела на църква с 2 часа закъснение и Господ ще приеме богослужението ти. Нали го казва? Матей 5 глава, 23 стих. Господ ни учи на отношение. Да поставим отношенията в центъра на нашия живот, нашия избор, свободата. Да възлюбиш Бога, но да възлюбиш и ближния. По-важно е да обичаме децата, които излизат на амвона. Не сме успяли да им повлияем още, да ги култивираме, да създадем култура в тях. Ще ги приемем и по дънки. Няма да ги осъдим, няма да ги направим законници, няма да ги натиснем като задължение. Ще общуваме с тях, ще се надяваме, ще се молим, ще им влияем. Точно както и Бог в закон. За това е даден като идеал, към който да се стремим. Идеал на свободата. Всяко нещо, за което не си дораснал, пък ти се налага да го извършиш в името на това да бъдеш одобрен някъде, всъщност угрозява вярата, маха радостта от благодата, от прощението, от приемането. Поставя товар върху някой, който не е вътрешно дораснал. Форма слага върху някой, който още не е изпълнил със съдържание това, което ще извърши. По такъв начин хората се мотивират да вършат неща, които не са взаимоотношение, не са любов, а са нещо друго. Защо го правим? Това е хубав въпрос. Защо 2 души живеят заедно след 50 години? Това е хубав въпрос. Защо в църквата правим тези неща? И ако няма в момента тази форма никакво съдържание в себе си, нека да я няма тази форма. По-добре храмът да се срути до основи, каза Исус, отколкото да стои там и да се превръща в разбойнически вертеп. Нали така? Бог, който е любов, дава нареждане на ангелите да наблюдават и да връщат от Божието царство онези, които биха дръзнали да дойдат на събота по дънки на църква. Звучи като хумор. Звучи като нещо, което не може да е вярно. Пак се повтарям, възпитанието е добро. Да се научим да се обличаме, да се научим да сме тихи в църквата, да се държим прилично е добро, но не са приоритет. Приоритета е друг. Да се научим да сме отговорни за времето, което е поверено в църквата, за всяка една от службите, но и това не е приоритет. Всички неща трябва да са съпроводени с голямо търпение и любов, за да се създаде една добра култура в по-младите, в по-новите членове. Ако една форма се сакрализира, обяви за свята, това вече е законничество. Няма свята форма, няма свят предмет, няма свято място. Други неща превръщат това място, ако ги има, в свято място. Ако аз съм там, помежду тях, мястото и часа на молитвата, Бог ги освещава. Какво можем да направим срещу законничеството? Поред мен да се посочи кое е важното, същественото за вярата в центъра на религиозния живот. Това са отношенията. Да търсим Божията воля, да търсим Духа. Святия Дух е този, който може да даде този импулс, да вършим най-подходящото християнско поведение на всички
във всеки конкретен случай, а не механично буквата на закона да бъде спазвана. Апостол Павел в посланието към Коринтяните, 9 глава, 1 Коринтяни, пише от 20 до 23 стих какво се стреми той да прави, как се води от отношението си, в отношенията си спрямо хората. 9 глава, 20 стих надолу. За юдеите станах като юдеин, за да придобия юдеи. За тези, които са под закон, станах като под закон. При все, че самия аз не съм под закон, за да придобия тези, които са под закона. За тези, които нямат закон, станах като че нямам закон. При все, че не съм без закон спрямо Христос, за да придобия тези, които нямат закон. За слабите станах слаб, за да придобия слабите. За всички станах всичко, така че по всякакъв начин да спася неколцина. Всичко това върша заради благовестието, за да участвам и аз в него. Кои бяха под закон? Юдеите и законниците, образно казано, са под закон. Те вярват, че по този начин ще бъдат спасени. Павел казва, не че съм под закон, но се държа с тях така, за да мога да ги доведа до състоянието да са в закон в Христа, в закона на Христа. Павел тук даже е употребил на гръцки една дума, която не съществува в речника. За онези, които нямат закон, без закон са езичниците, невярващите, Павел казва, и на тях се стремя да ги доведа в закона на Христа. Онези, които са под закон, се стремя да ги доведа в закона на Христа. Онези, които са без закон, се стремя да ги доведа в закона на Христа. А в закона на Христа е, т.е. по начина, по който Христос върши нещата, онова, което говорихме в Христос, в Него, това, което е извършил Той, и аз като закон в Него съм го извършил, т.е. в закона на Христа съм, там е моята вяра. По същия закон, в който в Адам всички умират, по същия закон в Христа пък всички оживяват. Крайната цел е да ги доведем в закона на Христа, в Христос. И с законниците, и с невярващите, и с всеки човек трябва стремежът да бъде да ги доведем да повярват в Него, в Христа. Чрез едно истинско търсене на Бога, доверие в Бога, законничеството ще бъде заменено от вяра, любов, доверие към Отец. Сестра Вайт 1888 година е писала следното и приключвам. Разбира се, темата е много обширна, за да приключи тук темата за свободата и закона. Христовата религия е дефинирана възможно най-ясно, за да могат душите, желаещи да разбират спасителния план, да схванат колко прост е той за вярване. Тя казва на събранието в Минеаполис, само един текст ще ви посочи. Вижте каква любов ни е дал Христос, за да се наречем Отец, за да се наречем Божии деца. Казва, вижте го, повярвайте го, хванете се с вяра, вижте го това, че в Христа вие сте Божии деца, Божии синове, дъщери. Така, Христовата религия, спасителният план да схванат колко прост е той за вярване. Дори едно дете може от сега нататък да разбере, че се отнася за едно пълно, незабавно, доброволно и доверчиво предаване сърцето на Бога. Това е едно решително дело на личността, която се предава на Бога, за да запази своята душа. Това означава да се издигне до Христос, за да се скрие в Него, да се свърже с Него и да приеме смирено Неговата правда като един напълно безплатен, незаслужен подарък. Волята трябва да се подчини на този Господ. Спасението се постига чрез вяра в правдата на Христос. Мисля, че цитатът е хубав.
Галатяни 5 глава от 1 до 6 стих. Апостол Павел посъветва младата галатийска църква и всички нас. И така, стойте твърдо в свободата, за която Христос ни освободи, и не се заплитайте отново в робско иго. Всеки път, когато отпаднем от вярата, от модела в Христос, понеже в нашите общества и редици се почита закона, ще попаднем в капана на законничеството. Стойте твърдо в свободата, за която Христос ни освободи. Не си позволявайте да мислите за закона като за алгоритъм, за програма, за забрана или за нещо задължаващо ви. Бог не е искал този поглед да ви даде. Закона е съвета на един, който преди това ти е спасил, за пътя, по който той би желал да ходиш, и ти гласува доверието, че ти най-накрая ще употребиш там един ден, някога, свободата си точно по този начин. Ти няма да дадеш лъжливо свидетелство. Ти няма да ме замениш за други богове. Гласувам ти доверие, казва Господ. Иди си, от сега не се грешавай, каза той на жената. Ето аз, Павел, ви казвам, че ако се обрязвате, Христос никак няма да ви ползва. Да, повторно заявявам на всеки човек, който се обрязва, че е длъжен да изпълни целия закон. Ако така ще се спасяваме, всичко тогава от А до Я. Вие, които желаете да се оправдавате чрез закона, сте се отлъчили от Христа, отпаднали сте от благодатта. Защото ние чрез духа очакваме оправданието чрез вяра, за което се надяваме, понеже в Христос Исус нито обрязването има някаква сила, нито необрязването, но вяра, която действа чрез любов. Мили брати и сестри, свободата е да се научим, че в този свят има правила. Това говорихме вчера. Има закони в материята, има закони в биологията, има закони и в духовния свят. Но свободата е дадена, за да ни научи на взаимоотношение, да издигне любовта. Тя иска сърце, иска дух, иска душа, а не механично изпълнение на задължения или забрани. Бог казва, че вяра, която действа с любов, е ъгълът, от който трябва да гледаме, когато четем закона. Бог иска това да научи хората. И когато изтървем камъните на законничеството и се взрем в Божиите очи, ние ще чуем гласа: не те осъждам, иди си, от сега нататък не върши това, което е лошо, защото може да стане по-зле, отколкото беше до сега. Бог да ни благослови това доверие, тази свобода, този кураж, който Христос ни дава, че чрез духа си Той ще ни води до деня на Христа, никога да не отпадне от нас, за да се оплашим толкова много, че да тръгнем да се спасяваме чрез някакъв религиозен ентусиазъм, да тръгнем да налагаме норми и порядки, забрани и задължения на другите и да станем едно отрицание на Христа. Сатана се е надявал никога Божията любов да не може да просветне в душите на хората, да не може да се произведе вярата, да не може хората да погледнат към Божия закон като нещо красиво, нещо, което Бог ги съветва за тяхно добро, а да погледнат като нещо омразно, задължително, забраняващо, отекчаващо, за да го отхвърлят, за да може той да вдигне пръста си и да каже: нали казах аз, че Божият закон е невъзможен да се изпълнява от човеците, и да оправдае своя си бунт. Аз вярвам, че църква Орбита може да бъде спасена от примката на законничеството чрез вяра в Христа и чрез отношения, които ние ще развиваме като плод на тази вяра
с Бога и помежду си. Амин.